Здравейте, хора! Аз съм Кристиан и днес спрем един малък влог. Не знам колко си е малък, да ви кажа. Между другото, тук съм в Попа. Така. И в моя град съм си, както винаги. И се обикалям, прибирам се. И както винаги, аз умната глава си изпуснах рейса. Гледайте каква гледка на реката. Много добре. Очаквам да ми пишете в коментарите. Не мога да фокусирам. Толкова ли съм черен. Така. Да ми пишете в коментарите някакви идеи за видеа след работа, като се прибирам. Или и като цяло, като свърза работа и като се прибера, нали, да си намерям, да измислям ли видеа, да ги обработвам ли, да не ги обработвам ли, както това няма го обработвам, колкото се... Нали, се го обработвам, но няма да много. Като за ютубър, който не обича да обработва видеята си, демек аз, няма го обработвам много. Дайте си пътстата, отрепах се. Дано аудиото е хубаво и дано се чувам ясно и изразително, поради простата причина, защото дори себе си не се виждам. Трябва да държа така камерата. Не се виждам мамка му, така да е. И пресих малко да видим. Unbox да ви какво става с видеята. С видеята в момента нямам никакво време да правя видеа. Скоро само трябва да се го обсъда с един човек, ще правим ново видео. Трябва да си измислим сценарий. За първи път ще имам клип с сценарий, Сета. Разбрахте ме към предвид. И в този клип се участва един друг ютубър и били двама ютубъри, които мисля, че той няма ютуб вече единия. Другия си го има, но няма да спълвам толкова неща. Какво препарат се звава? Вълката магистрала. Не мога да чувам мислите. Така. От 2-3 дена така гърлото ме боли, защото да работя от топло на студено, студено на топло. И усещам, че се разболявам. Ама не един пропаднал ютубър като мене, на кое му дреме. И сигурно след около минута ще паузирам малко клипа, за да не стане твърде дълъг. Все пак не искам да изрязвам толкова много, защото това е най-омразното нещо, което мраза да го правя. Уау! Влизаме тука и иначе някой се ме засеща. Как да го кажа? Така. Между другото, гледах преди да почва клипа, гледах колко градуса е и ми показва 35 или 45, вече не помня. Колко латия е? Да не следва да ги изям. Или аз ги изям, или те мен. По-вероятно те мен. Когато къде ти си офисти, като ти трябва. Ай, си купа един си офистик, сега се съсипвам. Ще се съсипя. Къде? Хора, върнах се. Имам огромен проблем. Пикае ми се. То... Сигурно се държа до нас.
Има около 4-5 км има, а по-малко от 5. И да нося чувам наистина добре, защото не искам да си слагам някакви... Така. Тук няма така... Трябва да си оправям настройка, така ми. Така. И казвайте ви идеи за това. Пак се повторям, знам. Което е интересно, се повторям толкова много. Като ви, ако искате видеа, ще пишете в коментарите, аз съм ги сложил. Имам коментари, имам си всичко. Но не пишете. Shit. Между другото, сутринта изгледах с тази жилетка. Аз направо няма смисъл да я взимам с мен сутринта. Ама... няма да е. Ще претърпиме този ден ще го претърпим. Не мразя слънцето. Хора, ще си почина на тази сянка, която е доста от това дърва. Се клетна. Изморих се. Се върна след малко. Хора, тръгваме. Както виждате, не съм добре. Ще умреме. Този ма гледа си много странно. Ама ме гледа така. Все едно имам камера в ръката си. Или все едно си говоря сам в телефона. Но по-вероятно да е толкова двете. Между другото, тази гледка. Тук. Пум, една снимчица. Готин тон. Така де. И... готина, ама не за този клип. Защото това е влог. Сега ще се отрепа. Къде е бордюра като ти трябва? Къде е бордюра като ти трябва? Я пътувам около. Не стане... бомба кляй. Още повече изморих. Кой ма накара да го е пеша? Опа. Малка му. Не можех ли си хвана рейса? Това ще да е по-добре да си хвана рейса. Ръката ме болят. Ужасно. Много. Но след малко ще имам предизвикателство, което съм си го измислил, като спаузирах и пътя малко. Но няма да споменавам какво е. Shit. Се умрам. Се умрам. Така. Предизвикателството няма да се състои точно тук. Защото вариме. Плечите трябва да вариме. Плечето ето там. Пише устово. Така, нагоре. Но можем да минем през магистралата. Когато е магистрала, не че нещо, просто е твърде пътя. Твърде много пътя човек. И ще се изморя много. Като се изморя, това ще е изпитание за мен. И вие се радвате с 100%. Смисъл, алгоритъм на YouTube е такъв. И не знам с това, ама половината от хората, които ме гледат, ме следват. Секунда. Така хора, промених маршрута, няма да ходя през магистралата до край.
минавам през това нагорище и след това през пътя пак. Който път е по-близо и по-далеч, хем далеч, хем близо, хем далеч и двете в едно е. Така че след малко, като се кача, ще се върна. Хора, върнах се. И защото съм много умен. Чакайте малко, ще правя social class. Ей. Отреп имаха на два пътя, че да има. Така да е. Не сте чули. Явно много съм се променил доста време, защото не съм качвал. Поне за някои, които ме следват и които не са ме виждали доста време. Явно съм се променил по брада или пък в косата. Ама това е без значение. След малко ще изпълним едно предизвикателство. Купих си фанта и напълно пак. Не мога да отворя. Да, ти трябва оператор, защо няма оператор, защо? Така ще има. И оператор. Имам си сестра ми. Сестра ми може да е много добре, извинявам се, урегнах така. Али трябва да ванна. Това не е реклама. Пак извинете. Ара да затвори са. Такова. Уднах. Както казах, колко малко, сега. Аз казвам малко. Колко ли сте малко? Хубав тъмнел. Да не снимам колата в момента. За малко да си наплюя зарядката. Между другото мисля, сега като се прибера, като се почивам, няма го обработя, само трябва да обработя много малко клипа, който правя в момента. И да го кача. И като кача, какво се правя? Сигурно се направя с един клип, айде може би си ми текне кръв от уса. Усещам го някаква така неочаквано. А тези коли няма ли да спрат? Пред сме на тъмна йо. Там съм. Пречат ми на всичко. А това слънце, ако се мръкне малко повече, ще е хубаво. Аз още си вървя. И фантата ми е в джоба и се клати като да не казвам какво. Аз как трябва да държа камерата, за да виждам. Така. Не така, а така. Не съм свикнал с моят телефон. Хората ме гледат много странно, това бялата кола в рейса. Аз просто си ходя с камерата, така с телефона ми. Който има камера и заснимам. Хиляда лева, тя. Не, сигурно си. Напреднал съм. И после след като се прибера, ще направя снимка, да ви показа колко крачки съм направил. Това е един вид като тренировка и като влог, който влог ми извинявам се, измъчи, защото съм ходил пеш. Ама не ме измъчи толкова, защото аз съм бил и на работа. Работа ме измъчи повече и сега върва пеш. Абе, кой си фантазии си го? Батарейста е с каска. Добър фотограф си. И като цяло, да.
Аз трябва да бъде така телефона. Сянка. Ама има няма да спи. До мен има Сянка. Няма да се спра. Да влизава предизвикателството. Успее ли си отворя панката в джоба? Успях. Като се спрях. Пак казвам, това не е реклама. Фанта ли са ми платили за да ги рекламирам. Сега, ако искат реклама, да ми звъннат или да ме намерят. Готов съм да им правя реклами. И така както на всеки човек мога да му направя реклами, на който иска мога да му правя реклами. За каквото и да е било. Мисля за TikTok канали, YouTube канали, какво друго? Facebook, Messenger някакво такова. Ебам се, Facebook такова. Какво друго? Instagram, там има сортове. Нали, забавни клипове, тъпи клипове, малумни клипове. Като казах забавни, тъпи, малумни клипове. Трябва да направя един ден клип, в който гледам TikTok. И си измисля някакво такова предизвикателство, в което няма да ми е хубаво. Хора, върнах се, пак бях паузирал клипа, за да ми почине малко ръката така и да сменя ръцете така леко. Аз умирам още от жега и жегата убива мен. Аз убивам жегата, жегата убива мен. 50-50 сме, но аз май първи се умра. Какво ми става, още ходя? Кой ме кара да изпускам рейса? Сягам се. Не е високо, малко падна. Сигурно се пукна. Ще вървя. Но почти стигнал до предизвикателството си, което е лесно, но няма значение, смисъл, поне е предизвикателство. Понеже ме мързи да правя много неща и се извинявам пак за върването. Мързи ме да правя много, като цяло всичко от тренировката си. Ме мързи в момента. От момента ходя много. И съм изморен на куче, а кучето е изморен на куче. Така на човек. Не. Гати. Жива и здрава на жената. И както казах, почти стигнах мястото, на което си е предизвикателството.
Оля, аз записвам, мислих съм си позирал клипа. Много добре. Много съм умен. Това е да забравя, че има с клип. Между другото се разсъздавах, ако сте чули нещо. Не сте чули нищо. Да, ако сте чули нещо, не сте чули нищо. Че покам натам. Защото почти стигам до точката, в която ще е предизвикателството хора. И този клип ще стане доста дълъг. Няма го обработвам на 4К, че паметта си ми иде. Ще го обработя на малко. Се видя на какво се го обработвам, като се прибера. Ох, влезе ми нещо в код. Ако не седя памет картата от дрона и сте го записа на него. Колко съм момент? Не, ще го мисля. От телефона ми е без памет карта. За какво ми е? Като имам 128 ГБ памет и половината от тях съм използвал за игри, в които мога да играя на тях и да правя клипове. Клипи са си Minecraft, оригиналната версия, логично. И колко по-друго съм скъпил? Ark, Mobile. Да си чакам и да си чилвам вечерно време. Така че не се очудите, ако има някакъв стрим или нещо. Ей така, изведнъж, 12 часа до 1:30 на нещо си. По предизвикателството си, нали, още около 20 метра. И ще го поздравям за малко. Клипа. 3, 2, 1. Бум! Върнахме се. И точно ей там, на нашанка, ще направим лицевите. Оп, издадох се. Което да, то са лицеви. Ще направя 20 лицеви, в които дори да не са перфектни, аз ще ги направя. Но тук малко ме е трудно да измисля къде го оставям телефона. Така че, ето тук. И дома се виждам. Така че, видях и краката се още. Ай се дръпна с малко отзаде. Видите си конца. 20 лици трябва да направя. И необикновен диамант. О, стой. Няма да снимам. 4, 5, 6, 7, 8. Айде. Не се изморих толкова просто. Зягата ме измори, не, иначе личите не ме измориха. И съм цапал с някаква смола. Животът е такъв. Ава. Хубаво хора, това се от клипа. И боле си покажа екранна снимка, като се проверя. Колко съм изходил от работата ми. То аз реално цял ден ходя, така че си ви кажа горе-долу. От последно бяха 15 000, преди да тръгна към квартала ми. Бяха 15 733. Така че си ви оставам
и до нови срещи. Чао!